Повечето от вас може би имат една или две книжки от тази поредица, така че вече са запознати с нея. За тези от вас, за които за първи път я виждат, вънка на масата са наредени. Това е програмата, която е най-харесвана сред домашните семейства с домашно образование в САЩ. Издателството се казва Апология. То е християнско издателство, прави учебни материали по естествени науки, по география, направиха по математика. Авторите им са много добри. Особеното на тази поредица, Млад изследовател, е, че е написана от родител, който си има съответната академична квалификация, но тя е адаптирана за деца. Тоест, ние ползваме един родителски опит, дългогодишен, как се преподава естествени науки на начална учебна възраст. Възрастовата категория, не случайно съм написала 6-10 години. Защото това са учебници за предучилищна, първи клас, втори клас, трети клас, четвърти клас, най-много 5-6. Колкото и да изглеждат солидни, стабилни, дебели учебници, те се четат на глас. Когато са малки децата, те се четат на глас. Когато децата са по-големи, от вас, нали? Когато децата са по-големи и им оставяте те самостоятелно да работят с учебника, пробвайте и ще видите как стилът е написан директно към децата. Все едно авторката стои до вас в хола и ви разказва за естествените науки. И затова те са много подходящи за малки деца. Тя използва концепцията на живите книги на Шарлот Мейсън. Това е пак една авторка и педагог, който е много популярен сред общността на домашно образование. Където хубавите книги, нали, това е концепцията за живите книги. Живите книги са книгите, където запалват децата да учат. Будят интерес в тях. Не е сух учебник, където са урядани някакви много базови факти и където детето, като го чете, не може да схване за какво става въпрос, губи контекст и история. И по тази причина му е скучно и постепенно остава впечатление, че ученето е нещо, което е непривлекателно и неприятно. Или се отказва и почва само да зубри, за да взема изпитите. Живите книги са точно обратното. Това са книгите, които ви вдъхновяват да четете и да искате още да четете и да потърсите допълнителна информация. Където авторът пише увлекателно и иска наистина да запали читателя си по това, което му е областта на компетентност. Така че тази поредица наистина е една такава поредица от живи книги. Подход на потапенето. Повечето от нас са запознати с... Искам само да приветствам тук. Отгоре виждам новодошлите. Здравейте, хора, не ви видях по-малко преди. Подхода на потапенето. Повечето от нас са запознати до болка с учебници, които следват спираловидния подход. Не ги отричаме, защото всеки, който е бил малко по-дълго време в домашното образование, знае, че тук не става въпрос за отричане. Става въпрос да използване на това, което е необходимо за дадено дете, за дадена възраст. Проблема на спираловидния подход на учебниците е, че понякога стават скучни. За едни предмети може да са подходящи, но за други предмети водят до това, че децата си мислят, че знаят всичко, а всъщност знаят някакви базови факти. Авторката определено не харесва този подход. Затова тя използва подхода на потапенето. Тоест, цял учебник за зоология, цял учебник за ботаника. На принципа, на който учат студентите в университета. Много хора ще възразят, имаме тук малки деца, пък онези са студенти. Има огромна разлика. Да, наистина има огромна разлика. Но какво е това, което кара студентите в университета да учат по дебели учебници? И само по едно специализирано нещо. Техният собствен интерес. Те са отишли там, за да учат. Защо ние мислим, че малките деца не могат да развият стабилен интерес към една дисциплина? И точно това е аргумента на авторката. Нека да ги потопим, да им покажем не само някакви повърхностни знания. Истина е, че може би една голяма част от тези, които четат примерно ботаника на 7 годишна възраст, докато станат на 10 годишна възраст, половината може би ще забравят. Но няма да забравят основни факти от ботаниката, които
другите деца, които учат всяка година по един урок в спираловидният подход учебника, които учат ботаника на това, ботаника на онова, един кратък урок, някакви термини сложени, но те няма да имат контекста. Така че авторката, аз съм съгласна с нея, защото тези учебници всичките са минали през очите ми и през мозъка ми, защото съм главният редактор българския на екипа на преводачи. Не съм само преводачи, но и съм главен редактор. Наистина учебниците са много интересни. Това ги прави подходящи за едновременна работа с много деца, защото това е другата особеност на семействата с домашно образование. При нас рядко има наведнъж 3 деца на една и съща възраст, освен ако не са трезнаци. Но в повечето случаи имаме 3 до 4 деца, някои имат и повече, на 7, 8, 4, да речем 10. Има и такива семейства, където имат повече деца с малка разлика. Сами разбирате, че стандартният подход с спираловидния метод, това означава да купим по едни човека и природата за първи клас, за втори клас, за трети клас, да речем, и за 5 клас. И учителя става професор, родителя става професор по всичко и се обърква. Те са направени тези учебници за друга среда, използват друга методика, използват друг контекст. В домашното образование контекстът е малко по-различен. И когато има много деца наведнъж, трябва да може да имаме един текст, който се използва за много нива на компетентност, понеже децата са различни. И този учебник е пригоден за това. Текстът е един и същ, но задачите накрая са за по-големи и за по-малки. Което позволява и нещо малко по-различно. Там, където имате приятели с деца, с деца на сходна възраст и искате да ги обучавате заедно, това е перфектният учебник. Защото той може да се направи в кооперативи. Особено тази част, която след малко ще видим от методите, която касае експериментите и проектите. Каква методика използват цялата учебна програма на серия Млад изследовател на издателство Апология? Директен стил, адаптиран към децата. Понятиен апарат. Много е важно. Понятийният апарат означава, че вътре в този текст, където е адаптиран за малки деца, тя включва думи като бинарна номенклатура. Това е класификацията на всяко живо същество, било то животно или растение, където има 2 имена. Род и вид. Тя го обяснява. Няма да ви обяснявам как го обяснява, защото все едно ще е спойл на книгата. Но използва там игра с обувки и чифтове, където децата трябва да ги класифицират. Коя обувка на кого е. И им показва как обяснява, има термини на латински. Използва адекватни научни термини, превежда ги и ние сме се постарали навсякъде да има превод на термините за българската аудитория. И навсякъде тези термини са обяснени. И защо така са наречени? И тук можем да кажем, че българските деца, даже задачата им е по-трудна, защото на английски, понеже тяхната азбука е латиница и една и съща с латинската азбука, така че когато имаш клас Авес, птици, просто обяснява, че това е птици. На нас Авес, трябва да го преведем клас птици и трябва да обясним също, нали, защо латинското название на този клас, защо е наречено така. Но това обогатява децата. Обяснява защо се използват гръцки, защо се използва латински, че това са мъртви езици за латинския, който днеска никой не го говори и по тази причина е перфектен за научен обмен. Защото иначе живите езици се изменят и термините също ще се изменят. А учените искат да боравят с едни и същи термини. Като кажат едно Хаберлея родопензис, всеки учен ботаник знае, че това е орфеевото цвете. Да, защото ако кажем орфеево цвете, ние си го знаем, обаче германица нищо няма да разбере. А като кажеш Хаберлея родопензис, аха, това е живото цвете. Повечето от вас не знам дали знаете защо е наречено орфеево цвете. Това е цвете, което е ендемит за нашия район и това цвете може да се разпространява чрез хербарии. Това е цвете, което даже нашите ботаници обичат, когато ходят в международни конференции, да шашкат колегите си и вместо да им носят семена, им носят хербарии. И те гледат какво да го прави този хербарий. Аз искам да си го развадя. Аз казвам, ето ти, полей го и то ще възкръсне. И затова е наречено орфеево цвете. Има го в Родопите. Не съм проверявала в Пирин дали го има, но в Родопите аз съм го виждала на живо. Качествена илюстрация. Когато говорим за книги за деца,
илюстрацията е част от половината работа. Защо? Защото прочетох, видях, пробвах, направих, научих. Това остава трайно, ангажира всички сетива на детето и учебника става много приятен. Друг метод, който използва книгата. След всеки текст, примерно, една книга съдържа 13-14 теми. Във всяка тема се разглеждат различни, нали, има информация. На отделни хапки тази информация, след като се усвои, има текст. Моля, разкажете устно, кажете, примерно, на останалите какво сте разбрали. Това е част от старите, добре забравени, но всъщност много здрави методи, по които информацията преминава от краткосрочната памет в дългосрочната памет. Чува детето или прочита, в зависимост от това дали му четете на глас или то чете само, чува, прочита и след това трябва да пресъздаде веднага. Импромпту, пресъздаване на един определен текст, който е, да речем, половина една страница. Сами може да се сетите и това как развива умението на детето да се изразява, да помни и да отделя важното от по-маловажното. В края на всеки урок има да се отговори на въпроси. Имат дадени въпроси по текста и детето трябва да отговори. А в края на книгата има и отговори на въпросите, т.е. за вас. Ако четете учебника заедно с детето, вие вече ще знаете отговорите, но даже и да не четете, има въпроси. Авторката е щадяща, това не е да запишат двойки, не е да се правят тестове, не е дала указания да се правят тестове с балончета. Това, което тя иска от децата е да могат да преразкажат, да могат да възпроизведат какво са запомнили и искат другия ключов елемент на методите, които според авторката ще доведат до трайно усвояване и запомняне. Правене на записки и илюстрации в тетрадка. Дали ще бъде папка с листи, които ще разпечатвате шаблони от сайта на Апология. Има парола, който всеки, който се вземе книга, има достъп до сайт, където има помощни материали. Дали ще бъде обикновена тетрадка, където да си прави тези илюстрации. Тетрадката на детето ще остане вашият мил спомен, когато детето порасне и си напусне вашето огнище. Какво е правило по Апология, ще остане и също и свидетелство, материално свидетелство за неговите усилия да научи дадената дисциплина. И даже и за него. Не знам дали имате слабост да се преглеждате стари рисунки от децата, но тази тетрадка ще остане и някой ден ще показва и на внуците си. Когато обаче това е тук тънкостта. Вие сте човека, който ще помагате на детето да си прави тетрадката. Тъй като четенето е бързо и забавно, а проектите и тетрадката отнемат време, нашето изкушение като родители е да кажем, сега няма време за това, давай нещо друго ще правим. Но не дейте да прескачате този етап. Той не е някаква маловажен детайл, който може и без него да минем. Всъщност, детето да си прави записки в тетрадката и да прави илюстрации е част от методите на книгата по работа на детето с материала. И най-интересната част за децата и най-трудоемката за нас, понеже ние трябва да обезпечим материалите и средата, е проекти и експерименти. Накрая на всеки урок има проект или експеримент. Тоест, това е тази част на този метод, който гарантира, че детето ще си нацапа ръцете, ще пипне и ще се занимава с наука, макар и в много урязан детски вариант, но наистина ще се занимава с наука. И защо ви го казвам това? Направи ми впечатление нещо, докато работихме с текста на тези книги. Ние с вас, тук като гледам наборите, ние с вас сме учили от учебници, където естествените науки ни ги спускат като свише така. Някой го е открил, така е, няма въпроси. Просто е така. Трябва да го научиш и да го запомниш. Това не е начинът, по който са го учили учените. Учените са го изследвали. Тук сред нас имаме учени. И начинът, по който вас не ви познавах, но ще се представите после. Начинът, по който те са стигнали до това, не е чрез четене на постулати, а чрез изследване. Цялото акумулирано човешко знание стъпва на вече наученото, но винаги има един подход на още наблюдение и тестване. Затова
тази част на учебника, която може би е най-ключова за трайно развиване на детето на мозък на учен. Как мисли учения? Учения мисли да пробва, да провери, да наблюдава, да предположи и да види дали експериментът ще потвърди неговото предположение или ще го отхвърли. И има бланка за научни експерименти, която е част от книгата. Във всеки учебник има такава, която вие трябва да си разпечатате, да си сканирате и да си разпечатате, така че детето да може всеки път, когато стигне до този момент, да ползва тази бланка. До тук сме издали 4 книжки от тази поредица. Представям ги в ред, не в реда, в който сме ги издали. Представям ги вече издадените книги, нали, старите, в реда, в който препоръчвам да се следват. Макар че има родители, които казват, моето дете сега харесва да се занимава с тази област, а не с друга, така че окей, вие сте директора на вашето училище, вие се решавате как да процедирате. Ботаника. Разкошна книга, широколистни и голистни растения, мъхове, обяснява семе. Препоръчваме с цялото си сърце и препоръчвам за хората, които имат двор, опитната част да я правите нагледно на живо. Изтръгнете едно растение с пръста, както е с корените, докарайте го на един лист на вестник и разглеждайте коренова система. Излезте в гората с една ножичка и с една торба или коша или там каквото искате и почвайте да трябвате малки листа и форма на листа, да види на зъбен лист, гладък лист, врязан лист, да може да види цялото разнообразие на растителния свят. Всяко нещо, което се учи, трябва да се пипне, трябва да се види, нали, че това не е някакво абстрактно знание, а това е реалният свят, който го заобикаля. След това зоология 1. Това е първата книжка, която направихме. Ще питате, ама защо сте правили в такъв един ред? Първо зоология 1, после анатомия, после физика и химия, ботаника и накрая зоология 2. Ами признаваме се и ние сме хора. Децата най-много харесват тази книжка, решихме от нея да почнем. Птици, прилепи, летящи насекоми са вътре. За тази книга искам да кажа една дума. Тя е много интересна. Системите на човешкото тяло. Даже мисля, че се говори за репродуктивната система, но все пак предвид, че децата са малки, доста нали, няма шокиращи неща, не се притеснявайте. Отпреди са книгите, винаги може да прегледате. Знам, че всеки има като родител съображения какво е подходящо и неподходящо. Спокойно, успокойте се, вие сте шефовете. Ако ви хареса, тогава може да се я вземете. Експериментите и проекти, които са вътре, са уникални. На една от предишните конференции Златка Маринова направи работилница с малките деца за устройство на човешка клетка с желе, бомбони, бисквитки, органелите, всички бяха представени от някакви такива малки предметчета и накрая в една купа направиха човешката клетка. И докато оправяха, защото децата имали нещо да правят, особено когато има желирани бомбони и дръжета и всякакви такива шареники, които представляват отделните, нали, органели, разбраха, като използваше, нали, този проект беше взет от книгата, използваха метафората на човешкия град, как има различни транспортни системи, управленчески системи, сърцето, което биещото сърце на града, електроцентрали. И това обясни какво има в една човешка клетка. Препоръчвам. Това е книгата, която пък беше моя идея да се направи, с презумпцията, че може би на половината от нас в училище този предмет не е бил най-добрия. И половината родители на всяка конференция казват, ама аз как ще преподавам по нещо, дет не съм добър. Така се преподава. Не е задължително да сме професори по всичко, не сме. Но книгата е много добра. Започва с атоми, молекули. Има много хубави илюстрации, като анимационни, така че детето да разбере защо при нагряване на веществата те се изпълват, нали, това ги изпълва с кинетична енергия и започват да се увеличават и се превръщат постепенно в газообразни.
Нали, и обяснява точката на кипене, защо се случва. Просто енергията става много голяма, като на играещи деца, които не могат да бъдат събрани в една стая. Те трябва да бягат, да тичат, както сега нашите деца бягат навън. Ако ги съберем тук, ще стане проблем. Те е минала там точката на кипене. Един от проектите вътре на химичните елементи, таблицата на химичните елементи е с корабийки. Детето има да направите 100, да го разточи на квадратчета, няма да бъде кръгчета и като го направи корабийките с различна боя, нали, хранителна, да отсвети различните периоди и накрая отгоре с фондан, с шоколад да ги бъдиса. Не знам дали имате търпение да ги правите те всичките неща, но накрая мисля, че ще изчезнат половината елементи преди да свърши таблицата. Обикновено в семействата с много деца корабийките не се задържат. Но това е също проект. И сега идваме на новата книга. Новата книга, това е съдържанието. Книгата има 13 глави, като разглежда всички животни, които са в морето, които плуват. Без значение къде живеят в морето. Дали живеят на повърхността, дали живеят в дълбините на морето или които пълзят по дъното на морето. Дали живеят в солена вода, в сладка вода, в локви, в край плечини, край брега. И обяснява за континенталния шел, за зоните на водата. Във всяка книга има и бланка за научни експерименти. Ето така изглежда. Име, дата, заглавие на експеримента, използвани материали, всичко се описва. Процедура, какво ще направите, хипотеза, какво очаквате, че ще стане и накрая резултатите. И винаги хипотезата се прави преди резултатите, иначе няма да е интересно. Защото вие трябва да развиете в детето логическо мислене. Науката не е черна магия. Затова трябва в децата да се създава от нас, възрастните, положително отношение към науката. Тя не е нещо скучно, нещо изчанчено, отвлечено. Тя е много полезна и ние всеки ден ползваме резултати от научна дейност. Има описание и инструктаж за родителите как да използваме тази книга. Желателно е, за нас българите има легенда, че българина като си купи нещо, първо го прави, след това се чупи, след това чете опътването как да го използва. Това не е легенда, истина си. Книгата няма да се щупи, но за вас, ако искате да получите максимума от тази книга, как трябва да изчетете тази част. Има всички материали, които трябва да се направят, които трябва да се набавите за проектите, експериментите за уроците, са отделени като отделна глава. Примерна глава, това е първата глава. Обикновено първите глави са уводни глави. Има отделно въведение, където се обясняват също неща, но първата глава въвежда в самата тема. Като стигнете до този момент, детето трябва да си каже: научихте за нектона, бентуса и планктона. Можете ли да обясните какво знаете за тях? Това е устното препитване, където трябва кратък текст, сравнително кратък, да възпроизведат. Тези неща се правят. Ако сте по-малко хора, нямате много хора в къщи, примерно сте двама родители, едно-две деца, вие ще трябва да бъдете любезния слушател, който да търпи детето да му разказва всичко, което е научило. Ако имате баба и дядо, това е истинско благословение, защото това е начин да покажете на бабата и дядото, че децата всъщност учат. Защото ще кажете: ето, иди, разкажи на баба си какво си чел. И аз съм сигурна, че половината работи бабата и дядото няма да ги знаят. И ще се очудят: защо мъчите децата, тези малки деца с такива работи? Всъщност в началото може да го кажат, но всъщност ще бъдат много впечатлени. Така, какво сте запомнили? Това са въпроси в края на урок. Тези въпроси са за устно. Ако искате, детето може да ги пише и писмено. Но имайте предвид, че децата на тази възраст се изморяват да пишат писмено, а някои от тях и не могат. 6-годишните деца. Ако малки деца, които те първо усвояват ръкописното писане, ги караме да пишат много дълго време, това може да произведе умора, защото все още на тях усилията е в самото изписване на буквите, а не в това, дето пишат. Това става вече по-късно в 3-4 клас, 9, 10, 11 годишна възраст. В началото усилията са в самото писане. Така че нека да ви отговарят устно. На тези въпроси се отговаря устно. Обаче,
После има работа в тетрадката. Това е мястото за работата с тетрадката. Тетрадката, пак казахме, е условна тетрадка. Може да е папка с листи. Може да е скицник. Мисъл, блокче с листи. Това е мястото, където детето си прави записки, илюстрации, рисунки, където има шаблони, където някъде може, където децата са малки, вие ще помогнете малко да му разпечатате шаблона, където трябва да пише части на устройство. Но това ще бъде материалното свидетелство, че детето е минало през тази книга и е научило много неща. След няколко години ще се върне и ще каже: о, половината работа съм ги забравил, но това, което не е забравил, е как да борави с учебен материал. И тази област никога няма да е забравила. В тази книга има един проект, който е за цялата книга. И това е Океан в кутия, където детето трябва да изработва от подръчни материали, каквито имате, глина, пластилин. В хоби магазините, предполагам всеки от вас, които са в по-големи градове, знаят Пепко. Там има очички, такива перца за лули, т.е. там се намират и цените им са много... Предполагам и в Джамбо ще има такива всякакви джунджурийки и бокучки, но те са много полезни, като трябва да правите медузи и глухрили, охлюви и такива там всякакви странни животинки. Идеята е това да му остане спомен. И идеята е да може, когато ги изработва, да има време да докосне този материал учебен. Това да не е нещо, което само ще го изчете, ще затвори корицата на книгата и ще продължи към следващото. Защото и най-отзаде има един експеримент. Нали, все пак това е реална глава. Показвам ви, тук е експеримента. Материалите така са отделени. Имаш алгоритъм, където са описани какво трябва да направите. Авторката е американка, което означава, че са много безопасни. Ние сме малко по-така рискуваме, а те, както казват тъпи американци, обясняват най-подробно как да се направиш айран. Тоест, тя айран не правят, как да се направиш вода с лед. Горе-долу такова е обяснението. Ако има работа с вилици и с нож, винаги има изискване за родител. Ако има работа за кибрид да се запали нещо, родител. Там пише, трябва да присъства родител. Така че в това отношение не се притеснявайте, че детето може да попадне в опасна ситуация. Всичко е предвидено. Всички тези експерименти тя ги е тествала с нейните собствени деца. Тоест това е нейният мил принос към цялата общност на домашно образование и за което всички ние сме и благодарни. И така, и това е експеримента. И с експеримента всъщност приключва главата. Това беше първата глава. Защо е важно да учим естествена наука? Колкото и странно да ви изглежда, днеска ние възприемаме, че хората, които се занимават с наука, са малко скучновати, за разлика от другите хора, които се занимават с изкуство, които са интересни и свежари, и за разлика от другите хора, които се занимават с развлекателната индустрия, където или пък мода, където се разбират от естетика и така нататък. Аз искам да ви предизвикам да помислите всеки път, като видите нещо в природата, колко е добре направено. То е изпипано. Нямаше нужда за да има плодове, цветята да са толкова красиви. Нямаше нужда даже и дърветата с такова разнообразие. Може някакви прости там да има опрашване и да имаме плодове. Всичко, което е направено и красиво. То има в себе си естетика, има и дизайн, има предназначение и то показва едно отношение към съществуващия свят. Християните знаем, че това е направено от нашия Творец. И за това сме дълбоко благодарни. Не само за това, че живеем в това прекрасно творение, ами че е то толкова красиво. Но то също възпитава и в нашите деца отношения. Защото нашите деца са малки и те порастват и всеки ден правят неща. Цял живот, докато са под нашата грижа, те правят и създават. Всеки ден рисуват, майсторят. И ние всеки ден като родители сме изправени пред предизвикателството да ги мотивираме да правят всичко, което правят по най-добрия начин. Дали ще пишат, да пишат красиво. Дали ще рисуват, да рисуват старателно, красиво. Дали ще
моделират, да правят нещо, да го правят по най-добрия начин. Защото ние знаем, че когато хората станат възрастни, те не спират да правят красиви неща и всъщност те почват да правят много красиви неща. Архитектите правят красиви сгради, лекарите правят качествени операции и се грижат за живота на всички ни, хлебарите правят вкусни хлябове. Целият живот на възрастните хора е изтъкан от хора, се държи от хора, които обичат да правят това, което правят и се гордеят с това, което правят. И това отношение се възпитава в децата от нашия мил Създател чрез цялата красота, с която ни е ударил. И това е един от хубавите плюсове на тая учебна програма, че тя възпитава в нашите деца признателност и ценене на направеното. Благодаря.